Клинова и уча в София Диана Бат. Подготвям се много усилено и решавам около 250 задачи на ден. Винаги е много вълнуващо и нямам търпение да разбия всички. Хайде да започваме! Ще ги разбием! Менталната аритметика развива целия мозък на децата, развива двете полукълба на мозъка, подобрява концентрацията на вниманието, всички видове памет и децата стават по-добри в училище. За да бъде приятно и увлекателно за децата, часовете по ментална аритметика минават много интересно, чрез много техники и методики. Съответно, използваме много игрови формат. Децата се забавляват, децата се състезават. Децата имат индивидуална и групова работа. Сега деца, готови ли сте да преминем към най-вълнуващата част, а именно състезанието? 3, 2, 1. Ето това е ключа към интереса на децата. Самите методи и техники, които прилага курса по ментална аритметика, е това, което привлича децата. Разнообразието абакус, таблица Шулте, ментално смятане, геймификацията, която се включва по време на уроците, им дава един баланс, забавлявайки, научавайки, обогатявайки своите знания. Ръцете горе! Математическите умения са много важни за развитието на децата, а абакусът развива двете полукълба и финната моторика. Подобрява се дълготрайната, краткотрайната памет и децата стават много по-възприемчиви. Математиката е навсякъде около нас и тя е много нужна за развитието на децата. Първата среща с екипа на Smarty Kids, която направихме, затвърди нашите убедения, че сме на правилното място и вървим по правилния път. Днешният ден е специален за всички деца, защото независимо от резултата, всички те са победители. Всяка олимпиада носи силна емоция на децата. Тази емоция ги стимулира да продължават напред, да получават състезателен дух, който ще им помогне и занапред в други олимпиади и състезания.